сука. Go след go. Бели, черни, мряни, каквито искате. Гледай какво става. Медийната звезда. Гледай. Нямало риба ли? Ей го е то. То така са на бабани очи. Гледай го. Бати Петю. Ей го е. Хубава човек. Бучер ли? Бучера. Дай го това бучер. Бучо е. Белка. Ей го е. Снимка искаш ли? Пускай ме. Това как ще го вадим? Това е Иван, виж как се нахак. Пускай ме. Много ясно е. Ай, другия специалист. Ева, така се прави. Не си изкарал.